показваш баркода. Ма дръж пръстена за фокуса, другия пръстен. А, така. Задръж там, те да си го прочитат, че им трябва някакво време. 2-3 секунди, сега се премести върху батерията, както сте. Сега са... Да, и са изтикли назад. Ще... Сега, аз го включвам. Сега снимаш си, нали? Да, и потом са фокуса да оправя, да, направи го. GPS мод. Компас. Calibration, сам мини назад. Мини назад. Сега се приготви да оправиш бързо фокус. Ех, той изчезна. Нищо. Сега, кликни и... Не, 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 отпред. Кликни и снимай камерата. Хващаш ли? Да. Добре. Засни как ще се върта. Сега се сдигни, мини назад. Сега трябва да ще покажа, че е на метър височина и на 6 метра. Снимай тука. Снимаш ли? Трябва да завъртам сега. Снимаш ли? Екрана ти. Да. Снимай, снимай си екрана. Ма на видеото беше дрон снимам. Да, бе. Еми нищо ко. Сега снимай дрона. Сега пускам видео. Добре. Сега го спирам. И искаха да го видят, че работи. Да. Сега вече се връщаме назад и започваме да летим. Гледай мене с нивойка. Сега беше за... Дистанс... Трябваше да се дигнем на 120 метра ли беше? Да и на... Че фокус е нещо. Да, фана. 200 метра ли беше от мен? 200 от тебе и на 120 мисля, че... Не, на 200 от тебе, пък на височина 120. Maximum flight altitude reached. Еми, то сега трябва да го върна вече. Защото ми изписва, че повече не мога да го отдалеча. Що? Еми, защото не мога. Защото е на такава позиция сложено. Ама нищо е, той им стана ясно на тези. И сега всъщност трябва да видят как го приземяваш. Нещо да не се пропуснали? Не. Той къде? Аз въобще не го виждам. Е, там горе.
Снимаш ли го? Да. Пак екрана, нещо? Не, няма. Всичко си е наред.